Какво стана, братле? Кажи. Искаш да говорим на сами нещо? Да. Гледам, имаш много работа тук в гаража. Да. Хора влизат, излизат. Как се чувстваш? Брат, който става? Добре се чувствам. В смисъл, нормално да влизат хора да излизат. Нали с това се занимаваме? Напрежението как е? Какво напрежение, бе, брат? Това е работа мечта. В смисъл, че абсолютно всеки ден идвам с кеф на работа. Няма никакво напрежение. Както виждаш, момчетата идват на време на работа, никога не закъсняват. Винаги остават до по-късно. Клиентите са доволни, винаги остават бакшиши. Няма напрежение, не знам за какво говориш изобщо. Всичко си върви под контрол тук. Сигурен ли си, че си добре? Да, бе, братле, какво значи дали съм добре? Естествено, че съм сигурен. Напълно добре съм си и психически, и физически. Не мога да разбера какъв ти е въпроса. Казвам ти пак, всичко си върви под контрол, работата, хората тук, просто няма абсолютно никакви проблеми, нито психични, нито каквито и да е. Нещо си се побъркал, братле.